Здравейте! Това е второто видео, което продължава историята на компанията Billy Bracelets. Стратегията Син Океан на Кимимо Бьорн описва как човек може да успее независимо от конкуренцията, защото всъщност въобще не се налага да се съобразява с нея. Идеята на стратегията Син Океан е, че когато бизнесите се конкурират помежду си, цветът на океана е червен, защото се води кървава битка да бъдеш пръв. Ако обаче нагласата се промени и се тръгнат от идеята, че бизнес може да се прави по нов начин, че е по-добре да се повиши жизнения статус на потребителите, то тогава конкуренцията няма значение. Billy Bracelets се ръководят от идеята, че бизнес се прави в условията на конкуренция и тя трябва да бъде победена. Вместо да спечели, този подход се оказва губещ. В конкретния случай все едно искате да кажете на клиента, че продуктът в онлайн магазина не е нещо специално, защото се предлага и на други места и единственото, което клиентът може да спечели с покупката си, е да спести част от цената на продукта. Идеята за битка с конкуренцията се внушава от публикации на самата авторка, в които тя сравнява свои бижута с такива на друг онлайн магазин и обяснява как гривните са абсолютно същите като модел, използвани със същите материали, но тя може да ги предложи на по-ниска цена. Освен да информира какво претендира, че прави, този пост изразява и отношение, обижда с пошли опити и свежда комуникацията на съвсем друго ниво. Проявилите интерес могат да видят, че моделите гривни Billy Bracelets се появяват след тези на другия онлайн магазин и не са чак толкова авторски, колкото създателката им обявява, че са. Това противопоставяне не спира до тук и не е епизодично. Фактът, че стратегията на Billy Bracelets е такава, се доказва от комуникацията им с потенциални клиенти. На въпроса цената на продукта, те отговарят не просто с информация за бижуто, а използват случая да изтъкнат, че гривни от същите камъни могат да се намерят на по-висока цена, но ако потребителите искат да мине тънко, може да си поръча от тях. Идеята на авторката най-вероятно е да се даде възможност за изгодна сделка, но не се досеща, че така прави и други две неща. Първо, показва, че бижутата и не са толкова уникални, колкото ги представя. Второ, представя се като някой, който няма с какво друго да спечели клиентите си. Ако мисли, че продуктът ти наистина си заслужаващ, има ли нужда от да атакува конкуренцията, дори когато това не се налага за да спечели клиенти? Ако се създаде усещане, че продуктът ще бъде изчерпан, че е с лимитиран тираж, той става още по-желан. Така представят продуктите си от Макаси. За разлика от Billy Bracelets, където комуникацията се насочва към традиционния потребител от икономическите теории и се пропуска идеята, че често зад решенията стоят емоции. Ако покупката ще е нещо практично, може да се заложи на разумни и логични аргументи, като разлика в цената. Но бижутата не се купуват с цел практичност. Те вървят редом с емоция. Без значение, дали ще бъдат подарък или награда за самия купувач. Ако посланието се стреми да предизвика емоционален отклик, шансът за успех е много по-голям. Логичният и рационален купувач от икономическите теории много често съществува само в рамките на тези теории. И поведенческата икономика се опитва да изследва и обясни именно това, как и защо част от решенията ни следват емоциите, а не разум. Хората обичат истории. Маркетингът също. Психологът Дженнер Брунер стигнал до извода, че е 22 пъти по-вероятно да си спомни факт, стига той да е придружен от история. Освен като средство за запомняне, историите се използват в маркетинга и като средство за осъществяване на продажби. Продуктите са начинът, по който потребителите са избрали да задоволят желанието си, в чиято основна стоят потребностите. Ако една жена изпитва неудовлетвореност, защото не се счита за достатъчно красива и има потребността да се чувства по-красива и забележима, има много начини, по които да се създаде това усещане. Ще избере този, който успее да й го обещае по достатъчно убедителен начин и точно тук напълно ще идват историите. Да си избере да купи бижу е само един от вариантите. От Billy Bracelets осъзнават, че ако създадат допълнителна стойност на бижуто, то ще стане още по-атрактивно и точно заради това го правят. Опитват се да създадат история около самия бранд, но не го правят достатъчно добре.
След като потребителят си закупи тяхно бижу, получава и картичка, на която обяснено, че името Били Браслет си идва от красивото женско име Биляна, а името Биляна е вдъхновено от думата Биле, което означава билкова трева. Подобно на тайнствената сила на билките, които изцаряват болести, така и естествените и полускъпоценни камъни имат магически свойства и тайнствена сила. Притежават вълшебното свойство да помагат за любов, кариера, щастие и късмет. Всички бижута, изработени от Били Браслет, са не само модно украшение за неговия собственик, но и пазител и талисман. Моделите на гривните се претендират да са изцяло дизайнерски или авторски. Проблемите тук са няколко. Първо, за да научи историята, потребителят първо трябва да си купи продукта. По-добрият подход несъмнено би бил историята за името и гривните да присъства в Facebook страницата на магазина, за да мотивира за покупка, а не да бъде следствие от нея. Второ, като си имат предвид всички връзки с други онлайн магазини и обяснението как същите бижута се продават и там, а е видно от датата на публикация на двете страници, че първо те се предлагат в конкурентната фирма, очевидно не може да се говори за авторски бижута, по-скоро за копия. Следват два примера, които илюстрират разликата в подхода на двата онлайн магазина. Докато Били Браслет изтъкват изгодната цена и някак между другото споменават и за какво помагат камъните на гривните, от Макаси дават много повече на потребителите си. Те разказват истории. А сега нека ти разкажа. Създават желание, като пускат гривните си в препродажба, създават усещането за ограничен тираж, като обявяват, че ще могат да бъдат изработени само определен брой гривни, дават на потребителите си подарък, камък, статуйка, друга гривна, внушават на потребителите, че продукта е желан, по-искана, по-чакана, по-мислен. За мен Лена е доказателство, че всичко най-желано се случва точно на време. Бижутата на Макаси вървят с история, с нещо мистично или магично, обещават закрила, сбъднати желания, а не просто декларират камък за късмет. Те са съпроводени с добавена стойност, сюжет и умело внушение на желание. Те създават усещането за лукс и карат клиентите да се чувстват специални. Гривните им сякаш оживяват, дарени с имената Лена, Сара, Ангелика и други. Приложени и пример са две идентични гривни, предлагани от двата онлайн магазина, но представени по доста различен начин. Така не е изненадващо, че едните са много по-желани от другите. Силата на комуникационната компания е голяма. Разбира се, не може да се разчита само на нея, но тя може да се превърне в огромен плюс, който може да наклони възните и да определи избора на потребителя, защото е в състояние да му внуши желание, за което дори не е предполагал, че има. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!